Връщаме се на територията на предаването политик на Амплица» и сега ще си поговорим малко за ситуацията в и около БСП, както разбира се и цялостното им поведение на политическата сцена, защото няма какво да се лъжим. През последната седмица Корнелия Нинова стана един от най- как да кажем, най-изявените депутати говорейки, насърчавайки други депутати да се бият извън залата, след това опреквайки ги, след това изявявайки се като морален стожер. Всичко това е на фолно поредното стилогическо поручене, което я класира. Така в челната тройка на най-нехаресваните политици в България. Разбира се, това поведение на БСП то първо ще бъде ключово, защото видяхме и в София, където не могат да се ориентират, не могат да сгубят а, а, някакво мнозинство, нещо за което, между другото, ще говорим утре в предаването, а, се оказа, че някой е ходил да се разбира отново с Корнелия Нинова и тя е приела, но пък градската организация явно не иска да я слуша. Сега казвам добър ден до доктор Боян Балев. Здравейте! член на Националния съвет на БСП и а, може би от вътрешните, а, вътрешните критици на, на този начин на управление в партията, на изявения, поне другите ги поразчистиха, <laughs> като вас. Никога не е късно. <laughs> а, а, сега а, специално за а, случая с, а, в София, ние ще имаме заседание на градския съвет във вторник на Градския съвет на БСП, а, където вероятно ще обсъдим и тези въпроси, проблем с Общинския съвет, с председателя на Общинския съвет. А... Тогава, ако ми позволите само да отворя скоро, Милка Христо, друг човек не харесван от Корнелия Нинова, изваден от последния момент в листата, утре в третата част ще бъде гост в нашето предаване. Да, това е чудесно. А, изваждането от листата, понеже отворихме скола, за мен беше един от проблемите в кампанията, една от причините ние да имаме толкова голяма разлика между гласовете за кандидата за, за кмет и гласовете за листата, коя, която също се водеше от а, Ваня Григорова. А, въпреки всичко, а, поне за мен, градската организация успя да направи една силна кампания, но това със сигурност се отрази. И а, за съжаление, тези промени, които а, се случиха на заседанието на Националния съвет, а, разбира се, аз освен, че гласувах против, накрая предложих те да бъдат, така да се каже, да отменим тези решения. Имаше и такова гласуване, разбира се. Предложението ми не беше прието. Но почти навсякъде, където имаше такива промени, ни отчетохме някакви негативи. Къде е по-малко, къде е по-сериозно. Такива промени в... имаше в листа в Самоков. И дали по тази, дали по друга причина, Но ние загубихме Самоков за първи път от 20 години. А, да не говорим, че заради същ... става дума заради същите промени, ние на практика подарихме градове като Сливен и Смолян на ГЕРБ. Буквално ги подарихме. А, не искам да се спирам на другите случаи. А, доста са в страната, но а, на месата на националното ръководство повлия негативно, очевидно. И Както казва добрия войник Швейк, войната вървеше добре, докато не се намеси генералния щаб. При нас, за съжаление, се случи и то наистина точно така. Но поне за мен, въпросът какво ще се случи в Столичния общински съвет, наистина трябва да си го обсъдим на седание на Градския съвет. И аз съм изненадан от тази намеса на националното ръководство, още повече, че аз разбирам защо Корнелия Нинова не иска да свика националния съвет, който да обсъдим резултатите със сигурност ще се наложи да отговоря на доста неприятни въпроси. Тя обикновено не отговаря и излиза от зала. Но все пак, след като Националния съвет има да решава много други въпроси, извън това какво ще се случва в Столичния общински съвет, а и самата кампания и политиката на градското ръководство. До сега показва, че градското ръководство в София е доста по-адекватно, когато става въпрос за правена политика в рамките на града. А, така че аз очаквам от а, Иван Таков и от членовете на изпълнителното бюро на градската организация да предложат варианти за решение, да ги обсъдим и всъщност във вторник да, да решим какво ще се случва. И а, За мен няма да е невъзможно това наше решение във вторник реално да отпуши ситуацията в Столичния общински съвет. Това е сериозна заявка, но поне изпълняхте как градската организация в столицата, аз бих надградил... Нали, тя изглежда твърдо линейно, ляво, определено и консервативно. В това число бих добавил и групата в Европейския парламент с депутатите на БСП, които си по един или друг начин, къде по-към центъра, къде не чак толкова към центъра, но определено изглежда като социал-демократическа партия, а на моменти и социалистическа. И на този фон, говоренето на Централното ръководство Корнелия Нинова в парламента, която продължава да бори джендър, идеологията, която излиза и се хвали и дава за пример Орбан и казва как ето тя отдържава на натиска, който и се оказва от песи и така нататък. Това какво е? Седно не говорим за една и съща партия. А, много през годините, още от времето, в което Александър Ливов е бил председател в началото на 90-те години. В БСП се създаде една демократична култура, т.е. свободно съжителство различни мнения. И не е проблема даже и в това, че и Ленинова, тя популистски заема едни тези, които да, вероятно, те носят някакъв актив и някакви гласове. Особено тези... сред по-възрастния Но тези гласове ние така или иначе вече сме ги взели и това повтаряне на едно и също по-скоро е тъпчене на едно място. И пак стигаме до репликата и от тази седмица, мисля, че където казала, че трябва този и този да се разберат като мъже. Това е също нейна реплика от преди 10 години. Логично е тя за 10 години да, да измисли нещо ново. Всички имаме нужда точно от това. Очевидно нещо трябва да променим. А, Всъщност, и... като се замисля, тогава, когато се обърна към Борисов с тази реплика, колко по-приемлив образ имаше чисто политически, колко по харесвана беше и как тази нейна реплика наистина така предизвика политическия да. фолклор. А днес си изглежда като а, някакъв всичко... изключително неспочлив ремейк. А, изтор... Да, историята се повтаря като фарс. А, между другото, аз съм критик на а, Корнелия Нинова, но аз също признавам, че тя. А, може би най-силният политически период, този, който е изстраня до председател на партията, беше като народен представител. Тя е не лош народен представител в опозиция. А, може да бъде а, така, да се каже, полезна, а при нея просто не се получи това надграждане, защото за да си лидер на партия се изискват и други много повече качества. И най-малкото дори а, не е проблем това, че не знае всичко. Проблема е да осъзнаваш че не знаеш всичко и че понякога трябва да се слушаш мнението на, и на другите. Защото ето, ако се върнем пак на местните избори, ако ние се бяхме слушали в а, това, което виждат нашите структури, които те са на място, те знаят много по-добре от националното ръководство, а, какво се случва в общината ХИКС? още повече те имат и по-високи, нали, когато Uh, да, имаме ситуации, нали, имали сме винаги проблемни структури, но когато се вижда, че през годините една партийна организация е била адекватна, че получава високи резултати, очевидно, че те виждат нещата там по-добре. И пак тук още един пример с община Златица. Uh, ние там няколко последователни избора печелим с различни кандидати за кметове, което означава, че партийната организация е преценила правилно да даде лоша оценка на някакъв действащ кмет. Усеща пулса на, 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 на хората, сменила го е и този път другарите искаха също да направят. И отново кандидата, който те бяха предпочели, спечели изборите, но не като кандидат на БСП. А кандидата, който по някаква причина Корнелия Нинова, която вероятно веднъж живота си е ходила в златица, която който тя наложи, от позицията на действащ кмет завърши трети, което е позорен резултат. Не е ли малко странно, че говорим за провали в София област, откъдето започна всъщност политическото избиране на Корнелия Нинова? Може би много хора са забравили, но тя няколко мандата беше избирана като депутат, да. водача листата именно в София област. Да, всъщност тя трябваше да е водач някъде другаде, но понеже това не се получи и тогава Сергей Станишев, който за добро или за лошо има много голяма заслуга за политическата кариера на Корнелия Нинова. Затова а, а, нали, тя трябва да осъзнае кол колко лошо впечатление прави на, може би не на членовете, но на избирателите на БСП, как е един човек, който толкова години е лансирал, а тя сега има такова негативно, негативно отношение към нея. И това за самата не е, за нея, за нейния публичен образ не е полезно. И това е една от причините тя в момента да нали, рейтинга да е като този на Пески, нали, което е трагично. Нито един председател на БСП в тези 30 години не е бил с, с толкова лош резултат. Добре, има ли място от тук нататък БСП в ПЕС? Така ще се изнам въпроса. На фона, разбира се, и на предстоящите местни избори, <съкъм> защото посланията, които Корнелия Нинова отправя, са доста противоречащи на това, което. Всъщност, <съкъм> да си окажем честно, Радан Кънев изглежда доста по като председател не. на, на БСП, отколкото Корнелия Нинова <съкъм> в Европа. Разбира се, с партията на Европейски социалисти през всичките години, дори преди да станем член, ние сме имали сериозни различия. И ние станахме член на ПЕС въпреки тези различия, и Сергей Станишев стана президент на ПЕС въпреки тези различия, както и да го оценяваме, очевидно той е човек с огромен авторитет в Европа. За мен една от причините той, така да се каже, сам да се отегли и да, да не иска нов мандат като... Като президент на ПЕС, вероятно е в това, че той вече не може да балансира между отношенията на, на партията нали, в България и, и социалистите в Европа. Има неща, които той не може да обясни. Но когато сега следим критичните бележки на партията на ПЕС и има изказване по темата. Мисля, че от тази седмица че ще се вземат мерки. А във всички случаи ПЕС, на, на ПЕС предстоят европейски избори. И а, на тези европейски избори ПЕС трябва да вземе а, няква, някакви позиции. А, очевидно ще има за мен доста трудено все пак опит партията на ПЕС да излезе първа политическа сила. Нали, ние все пак в Европа сме а, Партията на Украинско е втора сила в Европейския парламент. Много трудно може да се случи това обръщане на европейско ниво, нали, от втора да стане първа, но все пак ще се даде битка и а, това на европейско ниво да се борим да сме пета политическа сила, както в България, няма как да се случи. От тази гледна точка върви стягане на редиците в Брюксел, стягане на редиците и в партиите членки, а посланието за всъщност, което те са отправили, то не е и към Корнелия Нинов. Какво мисли Корнелия за партията на Европейски социалисти и за това, че те ще се скарат в Бруксел, това няма значение. В крайна сметка, ние в момента имаме а, петима евродепутати, някои са изключени от партията, на което а, а, във всички случаи в Бруксел имат представа какво могат да очакват на тези избори. Това не са първите европейски избори в България, вече имаме определена, нали, определена традиция, определени резултати а, на този фонд от позицията на пета политическа сила. А, ние много трудно а, ще можем да избутаме евролистата с държи с няколко мандата. Тоест ПЕС няма никакъв проблем и от тази гледна точка да се скара на Корнелия Нинова, тъй като а, с, заемайки такава твърда позиция в, в Брюксел, а, те вероятно ще натрупат а, някакъв актив в някакви други държави а, и това евентуално може да засили там позицията на ПЕС. С много повече от един или двама депутати, които тук евентуално ще вземе Корнелия Нинова, още повече, че на база на тези изказвания в Брюксел си правят изводи каква всъщност ще бъде листата на БСП за евродепутати и доколко те ще имат някаква полза от тези евродепутати като членове на Европейския парламент. Добре, нека да бъдем реалисти. Приемаме, че БСП излиза извън рамките на ПЕС. Между другото, идея, която преди години лансираше самата Корнелия Нинова. Тогава къде може да се намести, къде да отиде. С нейното говорене трябва да отиде <съща> в много дясната част на парламента, а не в много лявата. За самата Корнелия Нинова няма голямо значение къде точно ще се намира в по-глобален мащаб БСП, а тя вероятно осъзнава, че БСП е с лидер Корнелия Нинова нито може да има някакво, някакъв сериозен международен авторитет, нито може да има някакви позиции вътре в България, които да ни изведат до там, а, ние а, да решаваме някакви външнополитически въпроси. Ние имаме 24 25 депутати, а, пета политическа сила. На този етап и това е а, говорене, а, докато тя е лидер на партията, с позиция, с рейтинг сравним с този на Делян Певски, очевидно някаква радикална промяна не може да се случи. Перспективата на Корнелия Нинова е, тя ще се бори за трети мандат, вероятно, макар и противоуставно. ще бъде намерен вариант там, по който това да бъде по някакъв начин оправдано за предобщопартийната контролна комисия, която е един фамозен орган <laughs> в този си мандат. А, така че фамозен, тя се, много точно да, тя ще се бори да си запази лидерския пост в партията. Това е това е което и е останало в политиката, защото в момента в който тя вече не е председател на БСП, тя е приключила политически. Но на този етап тя някакви по-сериозни амбиции не може да има. И това, което и остава всъщност е да капсулира това ядро от симпатизанти, които на този етап са около 200 хиляди, да не падаме много под, под тези числа. И по някакъв начин с този тип говорене да бетонира някакво мнозинство вътре в партията, което да я преизбере за председател. А така, че нейното говорене няма за адрес нито партията на Европейски социалисти, а, то не е насочено даже и към българските граждани като такива, то е насочено в тази предизборна за БСП ситуация, вътре в БСП, за вътрешните избори в БСП. На нея целта е да, се, да, да стабилизира за себе си едно мнозинство, което да я преизбере. И а, на този етап за нея нищо друго няма значение, няма как да има значение европейските избори. А тъй като Добре, те... Варианта Корнелия на листа на БСП за европейските избори съществува ли? Разбира се, че съществува. А, по една много проста причина, а, тя извън тази си парламентарна група много трудно може да намери някакви много верни хора, нейни, защото това е основният критерий, те трябва да са верни, а които да се подредат в а, листата за евродепутати. На следващото място възниква логичния въпрос. Защо а, с очакване да имаме един или двама евродепутати, защо всички след третия да кажем? <сък> За какво ще обикалят цялата държава един месец а, и а, ще ходят в а, едни бедни общини, а, обезлюдени, а, да обясняват на малкото останали там хорица, колко е хубаво нали, в а, Европейския съюз и как някакви техни проблеми ще се решат в Брюксел, които те не виждат как са решавали последните 13 години. А, това не е проблем само на БСП. А, има, разбира се, има някакви условия за евроскептицизъм. А, има някакви факти, някакви неща се случват. А, цели региони на България реално а, не са видели никакъв положителен ефект тези 13 години и те просто са се обезводявали през целия този период. Им, на тази база има основа за някакъв евроскептицизъм. Това, което обаче не осъзнава Корнелия Ниво е, че няма как с евроскептицизъм. Тя да мобилизира хора да излязат да гласуват. на евроизборите. На евроизборите, да. <съща> и е, друга тема е дали това и е целта, защото, пак казвам, за мен тя е влязла вече в предизборна кампания за новия си мандат като председател на БСП и е, нищо друго извън тази кампания вече, вече не я интересува. Разбира се, кампанията вероятно ще бъде отложена за след евроизборите. А, но... Стар похват, който Стар похват, е. да. Тогава всъщност преки избор, както и цялата, целият отчетно-изборен цикъл, трябваше да се случи през пролетта, но заради covid а, пандемията, нещата бяха отложени до есента. Че и се развиха зимата. Да, <laughs> ами всъщност през септември беше преки избор, през октомври се случи Конгреса. Но а, този, това ще бъде използвано, за да може максимално да се удължи и този мандат, преди тя да влезе в а, следващия си мандат, който а, поне за мен тя и в. А, а, не планира и той да е последен, но това вече е тема за... <laughs> за, за <дъка laughs> разговор. Благодаря... Много дългосрочно погледнахме. Да. да, благодаря ви за това участие. Толкова от а, тази част и е разговора за ситуацията в БСП. Те първа там ще става интересно. Всички ние знаем, че там където е интересно, не е много добре, не е, не е на хубаво това. Останете с нашето предаване, сега прекъсваме за новини.